Здравейте! Може би с Мария леко предизвикахме съдбата в нашия подкаст преди Олимпийските игри, когато заявихме, че се надяваме да не се наложи да правим извънредно включване заради някой скандал. Сякаш имах някакво предчувствие, че нещо ще се случи в турнира по фигурно пазаране точно тази година. Аз също имах предчувствие, като че ли вече Олимпиада без скандал, какъвто и да е, не минава, и някак си беше почти ясно, че въпреки, че може би причината не сме очаквали да е така. Със сигурност не очаквахме тази причина точно по този начин. Доста неясни неща все още има. Очакваше се тази сутрин да бъде обявена официално на пресконференция на МОК какво се случва с отбора на Русия, с медалите на Русия. Искам я Валиева, такава информация още няма. Но нека да започнем по хронология или да се върнем към това, което се случи тази нощ. Хубавото в турнира. Хубавото в турнира започна с волните програми при мъжете и кой е новия олимпийски шампион. Вече имаме първия сигурен олимпийски шампион. Да чукнем на дърво, да не се случи нещо. Нейтан Ченс печели олимпийската титла. Напълно очаквано, напълно заслужено. Преди 4 години така, това беше едно от най-големите зачугувания сигурно в историята на олимпийските игри. Когато той се провали в кратката програма, остана 17-ти и макар че направи историческата, феноменална и незабравима волна с 6-4 скока, не успя да стигне до медалите. Нейтан започна в Пекин видимо притеснен в футболното състезание, както и в индивидуалното, в кратката програма, просто напрежението се усещаше при него, но когато изпълни скоковете, всичко се нареди до края. Нови олимпийски шампион Нейтан Чен, титлата се връща в Америка след 2010 година. Всъщност, между двете американски титли, двете са за Юзуру Ханю. Юзуру не успя да направи това, за което отиде на Олимпиадата. А като че ли при него се усещаше едно пренебрежение към спорта в последните години и по някакъв начин се мотивираше само на Олимпиади. Именно за това не успя почти да спечели световни титли. Дори Хавиер Фернандес го победи на два пъти. Но Юзуру отиде с идеята да изпълни четворен аксел, който направи. За съжаление, четворният аксел е с непълна ротация, спадане и това отново означава, че нямаме първия в историята успешен четворен аксел. Може би ще остане в спорта, за да продължи да го изпълнява и за да завърши против крайното класиране. Все пак, след 8-мо място в кратка програма, не е лошо представяне. За разлика от него японците Юма Кагияма и Шон Лун спечелиха медалите. Много силни изпълнения на младия Кагияма. Шона доста разколебан беше днес, допусна грешки. Всъщност всички допуснаха грешки. Чисто минаха само фигуристите, които са с по-леки скокове. Потвърди, Юзуру, твоят максимум, което обичаш ти да казваш, че кратката програма не може да спечели състезанието. Ами, много нелепо се получи при него с този четворен салхов. Юзуру, според мен, ще да спечели медал днес, ако не беше рискувал четворния аксел. Четворния аксел на него му донесе по-малко от 5 точки. Точките, които получи след падането са 5, минус 1 става 4. Един таван аксел чист избазва стойност 8. С 2 точки бонус става около 10. И ако беше изпълнил един друг четворен скок вместо четворния аксел, ако беше направил след това, може би нямаше да допусне падането на Салкова, защото щеше да е в по-свежи крака, щеше да си спечели медала, но той отиде с друга идея. За него медалите едва ли имат кой знае какво значение вече, особено сребърни и бронзови. Да, след олимпийските, и като че ли друг нямаше да му задоволи? Не, по-скоро той отиде с идеята да изпълни четворния аксел, тренира, в тренировките също наблягаше на това, но да не се отпускаме, защото нямаме много време и не искаме да ставаме и досадни. Най-неочакваната тема, така изключително неочакван, може би не толкова неочакван скандал, ако кажем, че е свързан с Русия, но вчера рано сутринта се започна да се спекулира защо се отлага церемонията по награждаване на отборното състезание. Първо се смяташе, че става въпрос за това, че Винсент Жу е бил с положителна проба. Това беше доста нелогична идея, защото участниците в турнира при мъжете, така или иначе най-късно утре трябва да напуснат олимпийското село, вероятно той все още ще бъде под карантина и някак си не се усети, че има нещо друго, за да не се казва. Защото това беше нещо, което можеха спокойно да обявят официално. Така, след което през нощта сайта Inside the Games започна не по най-коректния начин да
да публикува, че е става въпрос за допинг проба в руския отбор, положителна допинг проба. Първо се говореше за марихуана. Да, всъщност марихуаната си га, така опитаха в Русия да изместят пулса в посока марихуана, което може би ще да е по-допустимото, но по-глупавото. Да, и ако не се беше разбрало за кого става въпрос. Идеята беше, че чудят се какво да правят с отборното състезание, тъй като един от спортистите дал положителна допинг проба. След това се измести темата, се казва, че става въпрос не за допинг, а за дрога. След това потвърдиха, че става въпрос за правен диспут, правен проблем, с който се трябва да се консултират и МОК и ИСУ. Международния комисар, да. Да. След което, мисля, че вчера по едно време, след обяд стана въпрос, че уличения спортист е Камила Валиева, дала е допинг проба през декември, която е била положителна за един препарат, който мисля, че не мога да го прочета, не го запомних. Става въпрос за нещо, което се използва за проблеми с кръвоносната система, с сърцето. Всъщност, още вчера сутринта, когато се появи информацията, липсата на контраинформация от руска страна говореше, че наистина има проблем. Защото ако нали, те не бяха замесени, без знам, че тяха да излязат официална информация, нас не ни разследват, при нас няма проблем. През целия ден официална информация нямаше. Традиционно руските сайтове изказаха всички възможни легенди на спорта, че нали, това нещо е недопустимо, че няма как да се случи. Единственият, който всъщност единствената информация от руска страна до момента, която имаме, е от един спортен агент Андрей Митков, който всъщност първи написа вчера в своя телеграм канал, че става въпрос за допинг, а именно той е човекът, който днес даде единствената положителна за Русия информация и единствената информация, която ние имаме за момента, че правата на Камила Валиева в момента са възстановени и че вероятно Русия ще си получи златния медал. Но както казваме, това не е официална информация от страна на МОК. Току-що излезе кратко съобщение от Международния кръгли съюз, че за момента нямат право да коментират ситуацията. Главният проблем, който се случва в момента, е свързан с това, че Камила е на 15 години и според антидопинговите правила тя се води като защитена личност. Тоест, ако това, което се случваше в момента, се беше случило в извън състезателен сезон, извън олимпиада и не на толкова голямо състезание, никой никога нямаше да разбере за тази допинг проба, тя щеше да бъде покрита. Според мен такава е била първоначалната идея, но САЩ, бидейки втори в отборната превара, най-вероятно някой от техния олимпийски комитет се разбрал и се натиснали, за да се разгласи или да се вземе решение или да се даде наказание, за да вземат тези власти. Възможно и Канада се намеси, които бяха четвърти. Има много замесени страни. Истината е, че каквото и да си говорим, в момента падна ореола на най-голямата звезда на тяхното пазарене. В момента е едно момиче, което въплощава в себе си всичко, което трябва да бъде този спорт. Тя разполага с техниката, тя разполага с презентацията, тя е много подготвена и тя е много психически стабилна и устойчива. Но едно момиче на 15 години едва ли само ще вземе решение за това с какво да се лекува, ако има нужда. Много въпроси може да се повдигнат тук, ако тя има сърдечни проблеми, защо се позволява въобще да тренира, имайки предвид всички тези ужаси, които сме виждали в спорта в последно време. Ами това са сърдечните проблеми като тяло трябва да отпадне като вариант, като теза, защото това лекарство точно се прилага само на хора в зряла възраст, на средна и висока възраст. Смисъл, това не се дава на деца в никакъв случай. Даже няма клинични изпитания с този препарат за деца и тинейджери. Вероятно има причина, защо този препарат да бъде забранен от списъка на антидопинговата агенция, да. Освен всичко друго. А както каза, много повече са въпросителните, отколкото отговорите, защото тази проба според руска страна е взета декември. Да. Ако е взета тогава, защо се оповестява чак сега? Имаше информация вчера, че е възможно да е взета и по време на европейското първенство, което беше малко по-скоро. Да, може би да. Може би наистина тази проба не е трябвало да бъде въобще оповестявана. Особено ако
говорим за наистина минимално количество от веществото, което не би подобило кой знае колко нейното представяне. Но просто наистина разбирайте, някой е имал натиск към международния олимпийски комитет. Това и това и на мен ми звучи доста правдоподобно. Също така, честно казано, една от първите ми идеи, като чух, че става въпрос за допинг, беше, че става въпрос за Камила, поради небезизвестните практики на нейната треньорка. Сега, този препарат да се за сърце, също така спада към диуретици. Да, така е. Както е мелдония, мелдония също е, въпреки че е много архаичен, че вече даже не се използва за лекуване, той също е за сърце, за сърдечни проблеми. Ами за мелдония, и също официално си беше признала Елизабета Томишева, че го е ползвала в сезона, в който тя стана световна шампионка, направи изключително представяне, спечели почти всички състезания, в които участва. Тя тогава участва и може би 12-13 състезания. Не е случайно. И при нея не е случайно този, мисля, че в някакъв момент те го забраниха. Мисля, че имаше казус с Мария Шарапова. Самият препарат, който е използвал Камила, мисля, че има два случая в олимпийската история. С китайски пловец и руска състезателка по бобслей, но те всъщност са с някакви права между 3 и 6 месеца. Тоест ни очаква от една страна малко наказание заради препарата, от друга страна може би смекчено заради това, че самата тя не е достатъчно голяма да носи отговорност. Всъщност, аз предполагам, че е напълно възможно тя напълно да бъде оправдана, защото наистина на 15 години. Тук по-скоро въпросът ще бъде какво ще се случи с треньорите. Защото хората, зрителите на фигурното оправдание, може би видяха един мъж, който стоеше до отбор почти през цялото време на състезанието, прилича на бившия състезател Александър Смирнов. Това е лекар на английския отбор. Какво прави той там? Камила със сигурност не е отишла в аптеката сама с майка си и да си купи някакво лекарство. Не мога да си представя, че това за хора на средна възраст, за сърдечни, за исхимични заболявания. И всъщност една от причините, които се казва за този препарат, е, че помага при свикване с различна мозъчна височина. Помага при дишане. Може би има някаква причина да се използва и да бъде забранен, колкото и да не помага на развитието, но тъжното в цялата ситуация е, че паднало е на Камила. Дори да й позволя да играе в индивидуалното състезание, тя днес е била допусната до тренировка, тренирала е, тренировката и е тъй от Берица, казваме на един малък с глупости. Естествено в момента целият руски отбор и не само. И участниците в другите състезания са силно притискани от журналисти да коментират темата, а то отговорът винаги е един и същи, нали? Нас не ни засяга, няма какво да направим, нищо не знаем, защото те са в един балон, всеки опитва да отстрани от тази информация. От страната Камила, естествено, че няма отговор. Най-интересното е, че Татьяна Волосожар беше написала пост в Инстаграм, с който да я подкрепим, и Камила го е харесала обаче. Така че, за съжаление, тя чете вероятно всичко, което се пише в момента за нея, но не са я изолирали. Ами, според мен няма как да я изолирам. Настоящото време. В настоящото време на този етап вече, плюс това всички около нея за това говорят, не може да не се разбере. И според мен по снимките, които видях днес в тренировката и по клипчето. Много тъжно. Да. Много тъжно изглеждаше и не знам какъв характер трябва да има, ако я допуснат да участие в индивидуалното състезание. Как ще излезе, как ще се отрази това? Не може да ни се отрази. Тя беше абсолютно фаворит за златния медал. Видяхме и в футболното състезание колко е готова в момента, в колко добра форма е. От друга страна, ако в Русия се знае, че има някакъв проблем с нея, защо я допуска да отиде на олимпиада? Това е положение, че те имат други момичета, които също щяха да спечелят златния медал. Това е една от така от възможните теории, че е става въпрос за отворена А-проба, но аз доколкото знам, сега правим, ако греша, но според мен, при отварянето на пробата от тя положително трябва да се уведоми спортиста, федерацията, международния... И бе пробата да се отвори в присъствието на спортиста. Нали, тук имайки предвид, че тя е на 15, не знам как се действа. Да, може би път треньор, родител или против. Доктора на отбор, нещо такова, да. Но ако тя е била с положителна проба и всичко това се е знало, защо е била пусната за участие, точно както ти казаш. Айде, нали, за индивидуалното, както и ден, за отборната му превърна при положение, че целият отбор може да загуби медала. Ами, единствената логика е, че ако има логика тук, ако трябва да търсим такава, че вероятно в Русия са знали, но не са очаквали това да се разбере.
Не мисля, че има вариант, при който е да не са знаели за това нещо. Няма как една проба от декември месец да бъде отворена чак сега. При положение, че има проби на място. Ако наистина се окаже, че Русия запазва медалите си и тя запазва правата си, мисля, че Върховният касационен съд или както се води точно, ще се произнесе също по темата. Те имат подготвени лица, членове, които присъстват на Олимпиадата и са готови във всеки един момент да се намесят, ако има нужда, да погледнем дали има нещо ново, но цяло не, за съжаление информацията, вероятно, ако тръгнем да си спомняме историята на Олимпийските игри, това какво се случи на последните две издания, в доклада на Макларен от Сочи, почти буквално се споменаваше, че едни от подменените проби тогава, тогава Русия бе с отнети права, загуби правото да използва флага, химна и името си. Ние си им казваме Русия, но те се състезават като Руски олимпийски комитет. Всъщност, говори се, че две от така, подменените проби тогава са били на олимпийската шампионка Адрина Сотникова и на шампионката в футболното състезание Ксения Столбова. 2018 година се спомняме, че Ксения Столбова не беше допусната участие от МОК на игрите, заедно с Иван Букин, за който пък не казаха нищо. Да, и за двамата не се... Но поне за Столбова се знаеше, че има някаква история, да, която може би тя присъства в този доклад, който така не беше оповестен и има някаква причина. И говорихте за това, че тогава не се разбра какво се е случило, вероятно информацията за Камил също остава. Още повече, защото те нямат право според пак този, тази клауза, че тя е защитено лице, нямат право да я оповестят официално. Но, нали, освен ако тя самата, тя и треньорите не решат да го направят. Но в крайна сметка то ще стане ясно, ако я накарат да не участва в индивидуалното. Все още няма взето решение, а в момента предстои състезанието при танцовите двойки. В събота и в понеделник жените би трябвало да започнат в сряда, така че има немалко време. Сутринта, както казахме, трябваше да се разбере. Имаше пресконференция на МОК. Предния ден също обещаха до края на деня да дадат повече информация, но такава нямаше. Та сутринта на пресконференцията, мисля, че почти всички присъстващи журналисти бяха там само за да зададат този въпрос. И от МОК са говорили 15-20 минути за камерите, с които се снима. И за COVID-мерките. И за COVID-мерките, за това, че намаляват спортисти да дали положителни проби. Не знам. Разбирам, че отнема време тези правни консултации, тъй като много заплетена ситуация поради това, че под 16, че става въпрос за отборно, за отборен медал, че пробата е стара, че не знам. Ай, може би самото име на състезателя също допринася това, че тя е голямата фаворитка. Така, спомняш си какво се случи през лятото с Ирина Винер, с участието на Русия на Олимпиадата, в ансамбъла индивидуалното. Нали, представиш ли си, ако сега отнемат медал на Русия в футболното състезание, какво ще се случи? Само сравни двете неща. Представям си също така и че ИСУ не иска да се отпетнява името на най-голямата им звезда, което, нали, вече е късно за всичко. Но и те ще, според мен, ще се борят да я запазят по някакъв начин, въпреки натиски, ако има такива. Тук пак всичко, филмното пазаране, политиката, федерациите, контактите играят огромно значение, така че е напълно възможно тук да видим кой ще наделее, а и това, което ще се случи с Камила Валиева, като нищо ще даде отражение и на турнира, като класиране, като резултати до края му. Аз не бих се изненадала в това. И на представянето, и ако бъде... Категорично на ето представяне, и не само на другите момичета. Да. Защото в момента, нали, ние си говорим за Камила Валиева, но това, което се случва, поставя под някаква въпросителна и другите момичета. И тяхното участие. Всъщност, как... Те изведнъж есента бяха контузени, как на руското първенство правиш един слаб ден, на другия ден играеш добре. Още тогава се появиха слухове от един американски журналист, че може би Щербакова и Трусова са взимали нещо, за да се възстановят толкова бързо. После ги виждаме съвсем на руското първенство, двете, както се казва, едва ходят. След три седмици на европейско, те са в съвсем друга форма. Сега на Олимпиадата при Щербакова тя се е добавила втори-четвърен скок, който си скача доста стабилно на тренировки.
при Тусова също нещата се получават и няма как вече да не си мислим какво се случва там, особено с историята на Русия. И тук не казвам, че само в Русия взимат допинг, много ми е странно защо се тя ги хващат. Та малко като, като с нас, нали, ние с българите, на штангите и кой ли не е друг спорт, ама само нас, те всички взимат, ама само нас ни хващат. И особено с историята на Етери Тунберите, колкото и да е. Да, окей, прави шамотелки, но как ги прави? Еми, как ги прави, това е една тема от вчера, която остана малко миманса покрай случката с Камила Валиева. Най-интересното е, че точно от Русия тръгна от репортаж на Match TV, нещо, с което ние вече сме си говорили, че през лятото се очаква на конгреса на ИСУ да бъде увеличена възрастта за участие при жените, мъжете съответно. И това нещо се прави по предложение на медицинската комисия към ИСУ. И е подкрепено от 86% от спортисти и треньори. Да. Значи единствените, вероятно 14%, които не подкрепят, са Русия. И да. Бившите съветски. Ами бившите съветски не бих казала, защото говорихме си за много, говорихме си за това колко много момичета вече от Русия играят за други държави и никой, нито една от тях не подкрепя това. Да, така. Интересно е, че мисля, че се казва Анастасия Шаботаева, момичето, което ще участва сега на Олимпиада за Украина. Тя също е рускиня и някъде преди 2 или 3 години в Instagram Live със свои фенове я питат как Русия са толкова добри и тя казва с допинг. И колкото и да си мислим, нали, че това нещо, тя после се отрича от думите си, в нашето интернет пространство това нещо остава. И всъщност след това тя обяснява как не е разбрала въпроса, майката на момичето започва да се обяснява как тя е малка, как не знае какво говори, но тя открито казва в Instagram включване, че успехите на Русия се дължат на допинг. Щом е публична информация. Следите остават. Да, ами няма на кого да се сърдят от тук нататък. Нито Русия, нито треньорите. Единствено ни е жал за Камила, защото това е 15 годишно дете. 15 години ти си излязъл, отиваш на най-големия спортен форум. Първо, за да стигнеш до там и да минеш през сетката на руското филмно пързане, тя е вложила буквално целия си живот да стигне до тук. Плюс това е темата дали на 15 години е адекватно да си на Олимпиада, защото не можеш да носиш отговорност за изборът да си. Според нормите на Лада и на МОК. Щом човек на 15 години не може да носи отговорност за изборът си, за това, което приема и сага в тялото си, трябва ли да на Олимпиада на най-големия спортен форум. Въпреки, че в Токио имаше 14 годишни и така нататък. Въпреки, че те увеличиха възрастта, знаем, че преди години нали, имаше варианти и съмнение, особено при китайските спортисти, въобще имат ли необходимата възраст, защото в филмното пързаляне момичетата са силни горе-долу в този период. 15-16 годишни, не случайно Алина Загитова стана олимпийска шампионка преди да навърши 16, Юлия Липницкая стана олимпийска отборна шампионка преди да навърши 16 години. Да. Явно 15 години малко е идеалната възраст за атака на такива големи постижения, преди да се мине през пубертета. Защото факт е, че минавайки през пубертета, момичетата трябва да се учат да скачат отново. И тогава се губи много от техниката и много от тях се отказват именно в тези години. Ми спомняме си, че между Олимпиадата и Световното Алина Загитова беше пораснала колко? 2 см, мисля, че. И падна на 5 скока сигурно. Тя беше много зле още на загрявката тогава, а веднага да тя на терасова си спомням, беше казала, че тя е пораснала с няколко сантиметра и това пречи на скоковете. И пък Рафаел Ратунян, който е треньор на нови олимпийски шампион Нейтан Чен, тогава беше казал нещо много интересно, но няма да си спомня как беше точно. Когато започна да растат гърди, примерно страда луца, когато започна да расте тупето, страда тулупа от този тип. Идеята е, че с растежа се промени и техниката на скокове. И може би за това, за момента единствената състезателка, когато е изпълнила четворен скок с най-голяма възраст, е Елизавета Русинобаева на 19 години. Тя беше висока 1,40 и остана 1,40. И също се отказа на скоро заради много тежка травма. Да, заради тежка травма. Може би това е причината медицинската комисия към ИСУ да предложи увеличаването на възрастта, за която се говори още от предишния олимпийски цикъл. Да, и може би заради времето, в което излезе тази новина, не се прие много. Да. Не се тълкува правилно от хората, че се прави един вид, за да се спре руската доминация. А може би се прави, за да не се
да не се изхвърлят гимнастичките, ще да кажа, да не се изхвърлят фигуристките като еднодневки. Ами аз изпомням 2018 година на Световното първенство за юноши и девойки в София, Александра Трусова направи, нали, след много години първият четвор на Салков и първият в историята четвор на Туб. Ами аз тогава лично си признавам, че за мен Александра Трусова изглеждаше плашещо, главата и раменцата й бяха до тук. Една огромна глава, на едни мънички раменца и на едно мъничко тяло. И когато я гледаш, нали, ти си мислиш, че тук има нещо странно. И той изглежда страшно. Той изглежда страшно. Ето в момента момичето, което скача четворния Ридбергер, Аделя Петросян, също изглежда много неестествено. Четворни скокове има мъже, които така и не успяват никога да научат. И то говорим за мъже на елитно ниво. Ето Джейсън Браун стана 6-ти на Олимпиада без четворен скок. Що мъжете не могат да го научат, каква е логиката 12 годишни момичета да могат? Няма ли с какво друго да покажат като парзаляне, за да им трябват четворните скокове задължително за да печелят? Ами, няма как, защото точките там са големи. Точките идват от скоковете, вижда се и при мъжете, вижда се и при жените вече. Другата тема, която и ще разискат лятото, е как да променят малко точкуването, за да може, нали, двете оценки да имат горе-долу еднаква стойност. Повеяваме последно какво се случва. Но най-вероятно няма, тъй като вече става доста късно в Пекин. Да, все още нова информация няма. Последното е, че от ИСУ информация не могат да разкрият. Ако имате въпроси, може да ни пишете в коментари, ще опитаме да отговорим и през деня ще следим това, което се случва. При първо възможно ще напишем има ли развитие. Аз лично се надявам Камила да участва в индивидуалното състезание. Да си спечели медала, защото не може да се дължи това, което показва тя, не може да се дължи само на допинг. Абсолютно. Това става въпрос вече за раздухването. От едната страна е кой го е раздухал и защо го е раздухал, от друга страна е защо се продължава да се позволява на тази треньорка по този начин да се отнася с състезателките си. И... Ами на нея не е пука, тя има следваща. Да, именно има това е проблема. Това е проблема. Това е проблема наистина и може би това е причината да се вдигне малко възрастта, която да помогне на спорта. А в продължение само тъжното в цялата ситуация, че каквото и да направи Камила Велиева от тук нататък, тя в историята винаги ще остане като състезателка, която е била уличавана в употреба на забранени вещества. Това е от нас за сега. За съжаление на всички. Надяваме се до края на Олимпиад да имаме повече хубави емоции.